Аз съм Комито в 26 и това ще бъде пар 2. Това ще бъдат класациите за финала срещу мен. И готови? Старт! Тя по едно време беше там напада на позората, викаше брат. Ето ги двамата. Аз съм първи! И това е първия рунд. Сега ще има 5 рунди. Те са готови. Старт! Нататъка. Нищо. Това е най-ясно. И не е топ. Давай, Даниел. Вълчев. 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 Антони Кънев не се още първи и трябва да си иде откъдето тръгна. Не оттам! Даниел е се още първи. Бах ти ще бъде правила, бе! Къде оттам дето мина, трябваше там да си. Не бе, той е първи! И не, този път наистина Кънев е първи, 1-1. Трето търси, този път оттам. Заселете се и готови старт! И готови старт. Моля, кажете ме. Ето го. Това е черния. Това е Борис 24. Кой ли ще бъде първи? И Даниел. И последното търси. Търси! Го! То! Чакай малко! Да, ти не бягаш, знаеш по-гадно така да бягаш. Пък и там те нали със сигурност не се дига както бяга. Готови. Старт! Търси! Кристиани, последното търси. Кънев се измаря и той се... Предаваш ли се, Кънев? Не, но ми трябва да тръгваш. Даниел ще спечели сигурно. И Даниел се класира срещу Комито 26.